първи в церемонията бе отличен треньорът на годината, като наградата получи Радостин Тодоров, наставник в спортен клуб за хора с увреждания Даниела Тодорова. За първи път действително параолимпийците влизат въобще в класация спортист на годината, казвам въобще в цяла България за първи път е това, което ме кара наистина да се чувствам щастлив, защото смятам, че всички спортисти, независимо от това дали са увредени, дали са здрави, носят гордост за нашия град, за цяла България. Награда за отбор на годината получи футболният Розова долина с треньор Александър Георгиев. Призът бе връчен на Атанас Апостолов. Искам да благодаря на общината Злан, лицето на госпожа Стоянова, за помощта, на всички фирми, които ни помагат. Приз за ученически спорт получи наставникът по волейбол към хуманитарна гимназия Свети Свети Кирил и Методий Тодор Узунов. За цялостен принос бе отличен борецът Божидар Бояджиев, като на импровизираната сцена, за да получат наградата, излязоха неговите синове Ивайло и Божидар. За принос в инвестициите в сферата на спорта в град Казанлък присъдиха награда на Васил Аргиров, председател на волейболен клуб Казанлък. Надявам се да има повече хора, които да инвестират в спорта, защото това е инвестицията, която заслужава най-много и най-много, за да бъде нашата младеж здрава. 10 спортисти бяха обявени в обратен ред. 10-та е волейболистката Василена Папанова, като наградата е взе Васил Аргиров. 9-ти е Християн Вагляров от клуб по спортни танци Киара Н. 8-то място за е Костадин Щерев от автомобилен спортен клуб Евко Рейсинг. 7-то място е за Диан Минчев от ММА клуб Аргус. Журато отреди на 6-то място да е футболистът на Розова долина Емил Рачев. 5-ти в класацията е колездачът на клуб Лястовица Костадин Папанов. 4-то място зае параолимпийката Даниела Тодорова, като наградата взе нейният треньор Радостин Тодоров. 3-ти в класацията е Валентин Цветков от спортен клуб по лека атлетика Цветанка Христова. 2-ри е миналогодишният победител Тенчо Караенев от ММА клуб Аргус, който не успя да присъства на церемонията. Победителят в анкетата Рожди Рожди също бе възпрепятстван и наградата му получи треньора Радостин Тодоров. Кметът Галина Стоянова благодари на всички клубове в града за усилията, които полагат за развитието на спорта. Всички заслужени награди тази вечер наистина са в резултат на упорития труд на нашите спортисти. Преди да ги поздравя и да изкажа пожеланията си от името на община Казанлък, бих искала да благодаря на хората, които не само направиха тази церемония, но и бяха през 2016 година най-близо до нашите клубове и до нашите спортисти. В залата на Младежкия дом в града кметът на общината Галина Стоянова благодари и на омбудсмана Гинка Щерева за доброто посредничество между спортните клубове и общината.